Здравейте, приятели! За първа година община Велико Търново организира общоградски крос и целта е да финишират 1500 състезатели. Ако това се случи, ще има чисто нова детска площадка с облика на средновековен град. Постепенно започват да се събират хората. Сега отивам да си взема номерчето. Здравейте! Да. Там в оня край се проведе. Това се регистрира? Преди 2 седмици. Значи ще е. Добре. Здравейте! Здравейте. Френчев? Галин Ганев. Празна лепен. Да. здравей. Не, това съм може би аз. Смисъл, аз съм Френчев. Това ми е първо и второ. Не, това е Емилия. Едито беше... Това лепи ли са? Да. Името си? Галин Ганев. Галин. Да. Къде има Г? Къде има Г? Благодаря. Ето и. Да видим дали ще ме намерят. Галин. Ганев. Ето се, гледайте. Благодаря. 55 номер. И така, броени секунди преди старта. Времето е супер, идеално за бягане. И така, стартът е даден. Включваме часовника. Tja bjella stil på tim. Доста ентусиасти има. Както винаги стартът е бърз. Бягат по-бързо, отколкото трябва. Ванка, как е положението? Супер за сега. 3 думи за камерата. Първите 100 метра Са топ. да. Леко задъхани вече. Малко раничката тежи. Нуждая за носа. Го беше надъхан. Може да стигнем Пламен. Отново включване. Всичко е точно. Пред нас виждате един млад татко, който бяга с детенце с детска количка. Тоест, браво, Евала. И деликатна препратка към всички, които стоят на диваните си днес, а не са излезли да бягат да подкрепят каузата.
Ето и малка подкрепа. Хора. Вече сме по надолнище и положението е доста по-лекичко. Бягаме с Space 427. Детската количка няма спирачки. Най-вероятно е вече с Space 410. Ево на този млад татко. Отивам да му взема блиц интервю. Десът е 336. Виждате, не мога да го догоня. Много е бърз. 3.20 пейс. Браво, тая машина пред нас. Ева тая количка, няма спирачки. Кажи две думи, моля те, за камерата. Как е усещането с Space 330? За първи път. Да, Да включа и беба. така. Тя на 3 месеца и да се казва. Да е жива и здрава. Че трябва да й дам пример. Значи не може, колкото и да не харесваш някои хора, Така, да не подкрепиш още такава. Това е. това е, да. Да не говорим, че нали, не трябва да забравяме, че все пак по улицата също има кауза Да. и още в понеделник ще дари кръв за трети път тази година, така че Супер, страхотно. няма нещо по-важно от това. Да си съпортваме комюнитито, съжалявам за разваления български. Няма проблем. Супер, идеално. Благодаря и успех. Виждате, приятели, един млад татко, който дава страхотен пример. Не само на младите, но и като цяло, на цялото гражданско общество. Нека да се замислим върху приоритетите ни, върху това, което е важно за нас и върху това, което ни прави по-сплотени и по-обединени. Продължаваме. Има папараци. Снимат. Продължаваме. Продължаваме с Space 4.25. Нормално. Всичко е под контрол. Родната полиция ни пази. Вече сме по маршрута на Търново Утра. Първите метри от Търново Утра по главната. Таткото с бебето на 3 месеца продължава да е пред нас. Поздравления! Страхотен пример. Ей го е фен клуба. Да. Г. Ганев.
Така наближаваме финала. Последни метри до финала. Финиш. Браво, Пешо! 4,34 км, точно 20 минути. Среден пеш 4,39. Прилично. Не сме се напълвали прекалено много. Пак повтарям, важна е каузата. Има релакс зона. Браво, младежи! Тук има водички, чайче, за да се освежим. Финишират още състезатели. Ето този млад участник. Давай! Браво!